Здравейте, потребители на Вилок сериала, аз съм Аско Детосин и това е дед не знам кой епизод, следващия епизод на Mega Survival. Този при нас тук в мен е Лайнинг, но фаз го няма, що не е на линия. Така и в този епизод мисля да направим една фермичка, такава за житце. Кажи нещо, ла. И да, знам, че бяхте доста разочаровани от това, което аз направих. Нямаше ма близо един месец. Но да кажем, че бях в София. Не, аз наистина бях в София. И сега ще напредим. Да, и сега напредим доста с поредиците, защото сега по всеки ден правим по два, по един-два епизода. И така че. Доста бързо ще напреднем, или поне така си мисля. Ти какво ще кажеш по въпроса? Да. Е, така виж какво зи яко, и тука мога да наредим шугър кейн. Ми да. Е, виж как съм изобрал. Значи, толкова си на този планче. Да. Че човек в клипа си чувам собствения глас. Е, то сега ти сама нас го махна. Добре. А те. Те вече не си го чувам. Ето, ясно е батото. Не става. Аз съм у градски. Ами служи ги. Той аз еш направо градки, така че. Ма не пари много. Аз съм 20 няколко, 25 имах. Добре. Чай, айде да сложим тук един крафтинг, искаш? А, да, добре. Да е по-готино, е така виж. Аха. Пък ще спеси една градска. Айде. Аз направих 14 огради. Тука не да го правиш, защото мога да правим е тука шугър кейн. Или да го направим. Абе шугър кейн ще има на друго място, е. Ти ще го направи. Дай шугър кейн ще има на друго място. Ти ще го запълним. Добре, хубаво. Служите... Е, много мразя е така. Едно купче да се свързва с оградата. Много го мразя. Mm-hmm. Е, що ги стори така, така грозно е, така по-добре. А що е? Абе, виж по-красиво, нали? Абе, красиво. Махни се, бе, заключва. Ами, хубаво, трошни. Чесла ме на порта. И знаеш как се прави? Омага, ние сме имали още 13 огради. Еми, аз в мене имам 5. Ние сме имали още 13. Не, ми хубаво. Окей. Айде лягаме. Какво лягане бе? То е 8 часа. Ай! 8 часа е на баба ти гъза. Тей, както да ти имам рейс минимап. И съм се отбелязал холма. Да, и за да мога съм реклам... И за да мога се рекламирам... Рекламирам в клипа, играйте моят адвенчър мап. Да. Ехехе. Колко е пишно изглежда. Чай се. Ела сега да направим за шугър кейнство, може да е тук долу, ама... Дай ни шугър... Дай шугър... Дай тук, ай с пистани, ама ние нямаме пистани. Ма ние нямаме шугър кейнс. Ами ако имаш пистани редстоун, може да направим някаква системка глупости. Ми имаме много редстоун, може да направим. А ти знаеш как се прави пистан? Да. Еми, направи ми колкото шугър кейн си искаш, толкова си пистани. И взимам един стак след това. Ама то не отнема и такова. То не отнема и айрон. Абе, сета, нали имам един стак, бе. Ко ти пукав тази жега, важното е да си рошав. Ай, стига да е. Много си нещо си рошав днеска. Че се. Тука, че ви трябваше ме... То ти ще отнеси рош, нали? Да бе, аз са постигах 5 номер, бе, мой. Бях 11. Аз мислих, че си бил 6. Браво, променил си стила. Как беше? А, готово ме правиха. Ама стига пистан, не? Не бе, пистан нормален. Окей, така... Айде, 33. Колко пистани направи? Ще направя 32.
Ами, какви 32 е? Колко ние тогава трябва имаме 32 Sugar Canes? Ами да, какво? Не е много. Ами добре, хубаво. 32 пистана. Пистана. Тогава ще ми трябва 32 и така разпилявам. Аре, бе, так му го... Я ми дай! Ела тук, ела в къщата и вземи от честа 3 стака... 3 стака кавостол. Ела, че тук съм си подредил нещата, пък ако изляза, трябва да пребера всичко от крафтинг тейбъла. Дай ми 3-4 стака. Хвърли ми ги, атай. Взе ли нещо? Не, по-близо ми ги дай. А, така. След това, още един стак. И още един стак. А, така, стига друг си. Кот си покав тази. А, така. А вънка 32 градуса ти, бате, искаш да си. Абе, баба, не ти... А, тук! Само къй с панталони. Чай, дай ми два стака, дай ми един стак дърво. Е, бате, ти има... Два стака, де. Ама не такова, бе! Ами, какво? Обикновеното. Еми, дай си ми го. После си ми го дай, ето ти. Е, аз тук някъде го ходих. Е, виж, ще ти метна още. Не, бе, стига. Добре, ще се го взема. Омага телефона ми бибибка. Бибибка. Така, някой век с дали на зъница. Сега на обичаете. Обичаете с химичка. На кой ти покатажи, бе? Нали нашите са тук тече. Така... Колко пистана направи, дай ми ги. 32, бе, там в честа. Дай ми ги. В честа са, бе. Какъв чест, какви жеги, бе, бате. То е 32 Минус 32 градуса. Бате, че вариш сад тук. Чакай, че се напуших от тебе. Абе, в честа са обикновения чест, бе, надрусан. Хубаво, бе. Хубаво е, Джорджи Мравка. Знаеш как е насилянски чайка? Какво? Как е насилянски чайка? Как? Шарен пи... Шарен... Как? Чакай... Шарен пифи. Е, браво на тях. Признал съм ги. Шарен пифи. Сега да видя колко купчета са. Ома фъг май! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 15, 14, абе мълчи малко 15. 18. Трябва са ми 16, защото 32 са дели на 2, мълчи сега. О да! Права са на математик. Добре, 16, 20, 30, 1, покорен квадратен делен на 3, 60, минус, плюс 1230, 40, 80. Абе, мълчи, задачата стана сложна, бе, мълчи сега. О, добре. The skunk and le, cause I don't mind. Е, така, Those are the best memory for me. I just let go. И нататъка, и защото не знам, песента се прави на Дейвид Гета. То не пей Дейвид Гета, бе! А? То не пей Дейвид... А, чек, много ме дразни как му викат. Дейвид Гета! То по принцип е... Аз му викам Дейвид Гета, ама... И аз така му викам. Те му викат Дейвид Гета! Много ме дразни. Човек. Ей, ала сега сипвай вода тук, Ти си водоносника. Айде, искаш ли да гълтиш вода? Искаш ли да се нагълтиш вода? Заповядай, гълти и вода. Не, мълче, пускай сега вода така. Ай, чакай малко да вземам от безкрай... Къде? А, ето кое. Пак ли си... Ти го щупи, бе, ко си го слава от ей? А, така. Не дей, говори по-миличко, че пак се обади ония, дето викаш, че е грубо. Ти
за какви глупости говориш, май? Говори миличко, защото Аня ще се обади. И много му е страх от него, ще му набие. Вика, много ви е грубо. Като ти е грубо, оти и си гледай балеринските истории. Ти пусна Юр... Ани Цолова там с сутрешнята. Така, ами... Имаш кобълстон в теб? Не. Еми... Просто се прави на диджей, ура! Чай малко чува някакъв забил текстчер пак. Текстчупак. Айди обидай. Аз съм с нормалния, защото... Не, всички текстчер пакове бъгват, бате. Нормалният е най-класичен. Най-макефи. Той ме няма някой изради, дед го познавам, бъка, че е много тъп. Не бе, той наистина графиката я прави много тъп, ама... В сравнение с другите... Мен човек много ма кефи водата на Обикрафта. И мене, бат, то много изрутка. Знам, аз съм с него. Аз съм объркал. Пу, ще ти лепна една коха. Чакай бе, аз съм го объркал тука. Сега чупи само първите такива. Виж, само първите от тази страна. А? То... А, нищо... чай малко, аз не съм готов с водата, бе. А. Чай се, има ли течение? Пускай маркуча, че витуша гори. Тири-ри-ри-ри-ти-ти-ри. Ние музикално студио стараме. Че витуша пари. Да, бе, тя се беше запалила, бе. Тото на вас. Абе, знам. Какво знаеш ти, бе? Абе, ко знам аз, бе? Ко знаеш ти, бе? Абе, волейболния матч колко беше утре? Вчера, утре, вчера колко беше? Де да знам, бе, сте си ме питал цука. Ще ми е интересно, това е много важно нещо за нашия отбор, защото вече се постигнахме от 99-ти в класацията, вече сме 98-ми. Трябва да се гордеем с нашия отбор. Кой е на първо място? Не знам, батите, ама знам, че ние сме на 98. Много сме назад, бе! Кво да правим сега тук? Даже и строителите от Пакистан са преди нас. Кой Пакистан, че? Че... Мета говоря за волейбол, ти тук разваляш интригата. А, да живи и духница. Мочи, е. Мочи, че ти ще викне Жоро, бека му да ти шибне на главичка. Само хамбургер. KFC, бе, бате. KFC и Subway е най-яко. Абе, ко бе, аз ти говоря за футбол с германската лига, бе. Само хамбургер. Аз тук си мисля сандвичи, мандвичи. Ти тук ме изкушаваш, колко шугър кен си имаме? 7. Ние сме много напреде. Колко левари има? Имаме ли някакви бутони, нещо? Значи левър, не знам дали имаме, но мисля, че се сещам как се прави. Ай така май беше нещо. Ай така. Ей обратно. Да, ето как. Те направих един левър. Добре, please give me this lever. Знам, ей, тук ще го сложиш, нали? Не. Не ме обиждай, бе! Но, тако... Ей! Как е там горе? Чакай, дай левър. Дах ти го. Thank you. Добре, дай да видим сега работят ли пистините. Кажи баба, thank you. Нема да ти кажем. Кажи баба, thank you, е. Ча бе, работи ли пистоните? Е, ква таз умрява работа, е, то нищо не стана. Абе, трябни, такива, репитър, бе. Да, бе, прав си. Ти знаеш как се прави репитър? Как се правиш, бе, ей, че се... А, да, значи трябни опечен стоун. Нямаме едно. Така, сега трябваше ни айрон и редстоун. И два редстоун торча.
Май те беше. Не си спомням. Джон Картер. Абе, омага, там виждам пак бъга на картата. Не го моиш. Сигурен си? 100 на 100. Не. Ми как е? Не знам. Питай батька Борисов да ти каже. Ето левърче. Оп. Бой, е, пак не се задействат тъпите пистани. Абе, трябва да... Си глух, май. Трябва да не питали, че глух ли си или да, бе. Абе, пак не върви, бе. То тогава първия поне трябва да тръгнем. Те никой от всичките не вари. А, не вари, ама вари. Много ми вари. Стига си варял. Добре, бе, върля. Шадъп, бе, мърлю. Шадъп, бич. Куп бич, бе. Куп бич, че го забрави, бе. А, бе, сега читвам два репитера. Sorry. Sorry for party rocking. Не дей, бе, бате, не дей пей. Ще стане този епизод мюзикъл. Пум-чик-пау. Не можеш, не можеш. Тин-тирин-тири. Еха. Е, какви сме прота. Ти не можеш, ти не можеш. Ето ми сравнение с теб. Ко да правим сега? Седми са раждат са сталат, други не. Какво си говориш, бе? О май гад. Айде, два редстоун репитера. Е, сега, ако не стане, направо съм го откачил тос. Може да не стане, ако ги слагаш в обратната посока. Не, всичко е там, англеса. Не се отварят пистаните. Е, трябва да се отворили, гей. Ти ги слагаш в обратна посока, бе. Чай. Ей, така се слага. И не са задействата, ме не знам що. Освен на кое и тук не стоя насякъде репитъри. Ооо, сетих се каква ни е грешката, бате. Каква? Нема ти кам, бе. Що не знаеш? Не, знам. Сетих се каква ни е грешката, наистина, ама. Добре, бе, поне кажи баба Тинкю, аз ти имам за бамбук. Ти бамбук малко не го свързвам, ама между другото не се казва бамбук за 8-ми път, ти го казвам, казва с шугър кейн, си има разлика. Хубаво! От бамбука... О, дънчен! Човек, виждам дънчен от бъга! А, наистина. Ми да, аз тям... Че сега? А, аз имам материали от тям. А, сори за чий, там ще трябва прилетя, че някой откъде ми... Иначе. Защото той бъга се е разпространил до другия край на света. А, така. Кво става, тия пистани, бате, ме унищожиха? Да, работи. Всичко е топ. А само дете ще трябва да взема малко торче, аре, само 3 торче ще взема. Е, това е автоматична система за... Аре, аз стоям тука долу при дънджена и да видя дали ще има готини неща в него. Така, аре бе, къде е? Трябва го стигна. Ето го! О, мале, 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 мале! Виса, бе, скити! Зомбита, зомбита, зомбита! О, убий ги! Виса, бе, скелета ли са? Скелети ли са, квиса? Аре бе, един бе! Само един бе! О, мага бе, вътре има много тъпи неща. Кво има? Вижда ми диаманти от бъга, да ги взем, не? Не де, бе, смени си текшър пак, а не е честно така. Да, бе, добре. Само момент да се махна тук. Омага. Какви глупости правя, бе? Те, я то знам.
Сори, пичо, ама трябва да си направя времето, защото го знам, че това под земята, няма какво да правим. Само ще го чакаме половин час. Ами, тук съм, е. Къде под земята? Всичко ли си работи тип-топ? Всичко ли си работи тип-топ, бате. Чакай сега, чакай. Да го довърши и ще го... Грандиозното откриване! Добре, натисни ръчката да видя как се работи. Чакай момент. Има ли още една ръчка при теб? Дръсена. Да. Его е работи, пистаните работят. И като е тука Sugar Cane са, пистаните ги бутат във водата и ти минаваш по водата. Да, ама чай, служи тия левер репитерите. Ама той без репитериста. Да, я виж тука не стигат, бе. Виж. Служи. Ева. Служи. Слагаме и тука един репитер. Е така. Така. Те виж са. Ама виж, то не стана сега, няма се отвори. Тогава, чакай се. Така. Сега, чакай. Е така. Е така. Нищо не става. Не бе, не така бе. Еми как бе? Ами чакай. Еми остави го то с нея да работи се. Ще дай да ви, ако е тука, репитъра. Не, е, тука е по-добре и тука няма да има нищо, е така ще го направим, е така. Добре, служи го и от тази сутра сама. По същия начин. Его е, всичко бачка, всичко тип-топ. Добре. Добре, сега остана само да намерим Sugar Kings. Да. Не. Ще натиснеш ли ръчката, защото не мога да се освободи от пистаните? Да бе, добре. Чай аз направих още една. Айде. Омага. Чай. Освободих се споко. Така. Айде сега. Така, сега трябва да закрием някъде. Трябва да намерим Cobblestone, дето ни е в това и... Добре, че стой там, аз ще да търся Sugar Kings. Добре, аз ще оправя малко градинката. Градинката? Ще видим колко Cobblestone имаме, ми ще го взема. Нарве. Съм тук почвам търси захарна трастика. Трябва ни 32 захарна трастика. Тоест не трябва 25, защото нямаме 7. Каже баба ти. Няма! Много си нахарен. Няма да кажеш на баба си thank you. Тя не че баба ми много знае какво означава thank you, ама... Омага, два крипера! Тръгват да ме следват. Е, като са тръгнали да следват, какво паметник да ти издигна? Всъщност ще ти издигна. Да! За смъртта ми! Да. Омага, три са! Бог да те прости. Бог да те прости. Умри, бе! Умри, бе! Ух! Поне си взех XP. Там и так и изпусти. Омага, бе. За кой има такъв страшен лаг, бе? При мен абсолютно никакъв лаг няма. Не, бе, почна ми някакъв лаг, ама... Чаре, бе, няма ли... Нещо тука. Mm-hmm. Аз в момента прикривам редстоуна. Прикривай го. Аз тук нещо не виждам. Пак забиля бък. Ох, кутио. Ами кам ти, направи си дефолт. На дефолт съм е, нали? Зато и при малко сменях тях с черпак. Охо, там има пясък на крайбрежие. Стоп, абе. Нещо ми лага. Омага. Стига бе! Омага, стане... Оня бък. Не, в принцип, винаги ми става. Така че... Ще спирам... Чув рапса, докато сме снимали. Така, здравейте. Отново съм тук и на него му съм бил изключил рапса. Е, не знам защо ти се изключил.
Ами аз сега ще погледнем защо ми се изключи от тоя фрапс. О, село! Село, човек! Брат, намерих село! Добре, и се завърнахме, докато вас виняваше малко поуправихме системата, нали Наско? Впрочем, аз оправих системата, той нещо друго правеше. Ти какво правеше? Търсих бамбук, what the fuck? Кво става, бе? Омага, човек, нещо ми става с Майнкрафта, бъгнато е всичко. На мен не. На мен съвсем малко... Оправи се. Слава богу. Ще кажа на баба Тенки. Омага, бе, няма ли чест, бе? Няма ли чест? Ама поне ще обера житето. Хе-хе, тъпи неги, ще обера. Дай, както как се завърнахме и нещо ми се беше изключил в рапса. Така че епизода малко намаля. Да, за теб. For me. For me, for you, for motherfucker. For every motherfucker in this fucking world. Така... Омага. Харве! Омага, човек. Намерих сел, в което няма чест. Бах това. Пълен фил, човек. Сел, в което няма чест. Никът няма чест, какво? Колко ли смесо? Е, като няма чест, няма значение. Има. Абе, чай малко, аз какво съм откъм тук? Ще обера всичките книги. Еми, обери ги. Аз ще ги обера те всичките книги. Ще ги обера всичките. Ще ви зиря се от мъжка. И убий кмета. Той кой е? Един за бяло. Той ли е кмета, бе? Да, бе. И те какво ще ми направят после? Ще ме убият ли? Нищо няма ти сторят, просто ще ми убиеш кмета. Де знаеш, че той е кмета? Ами той ги ръководи, виж му къщата. Него има 2-3 честа, крафтинг тейбъл, фурней си, колкото искаш. Фили глупости няма то. Айде, телепортам се при тебе. Омага, бе. Чай, ти лукал се пиши, не? Не. А, така. Те. Ще ми донесеш ли още дърво? Да. Добре. Аз да го прикрия това и... Ти бамбук събрали? Не, нямаш никакъв. Ехо. Да бе, да. Ето е. Така, аре ти го закрия да спираме епизода. Чики. Така. Имам стоун слаб. Но неща на мене. Имам 22 сиец, не знаем на откъде. Да скика е, нали? Къс, а, дома. Така... Побълше, ако имаш още дърво да ми донесеш. Обе, много дърво нещо искаш. Ами,
То за прикриването на такова голямо нещо, я ти не да използвай толкова много дърво. Чай малко, събрах 21 книги, имаме 22. Ама гъй, те писани постоянно ма бутат. Да бе, се тая, аз отивам да си взем. Е, къде си е? По покрива репойш. Виж ма. Да. Дай ми малко дърво, ако имаш. Ме, нямам. А в къщата какво има? Да в къщата почти няма нищо, ти го изразходи. Има само един стак. Ами ми ще го взема. Ето. Ох, я ще спирам епизода. Не, ме аз понеже не снимах доста време, ще го снимам още доста... Ще го снимам поне още 15-20 минутки. Добре, и да, това ще бъде за този епизод за мен и да, довиждане.